Hello! In the episodes, we do some things. I'm with my Hello. friends. Hello, as No. a Michael. Fuck you. Now we should have some killing. With my pistol and with my... И така, Darkstel искаше да кажа да български зрители потребители на YouTube. Аз съм Darkstel еди какъв си. И с мен са Дари Прот, с мен са Spider Prots и Декстър Иванов Алекс Стефанов. Cloak engage. Декстър е тук ли си мал? Не. Сериозно? О, Декстър, няма да стигаме за жалост. Ние с Декстър ще стигаме една поредица на Майнкрафт и че... Аз ще сним де. Омага. Аз после... Влезнах у сървъра, дори не ми иска регистър. Я без от админското име. Да, не, това не си иска регистър. Боже, но! Геймът няма тъпа. Да, то сървър въобще няма близмо него. Сега търсим сървър. Искаш да е PvP или не искаш да е PvP? Може и PvP. Да нямам толкова стрим хора. Защото, нали знаеш, че ни бим яко. Къп PvP тъма 9 човека от 500 на бати. Ако го направи за 500 човека, Ironcraft да е по-известен, са го направили за 350. Ей, не знам как се нарича. Hello, I will kill some bastard. Сега... Мене ми се струва... Да, тия сървъри май са премиум. Окей. Go! Sharp Extreme Breaking 3D. Operation Zero. Майко няма кой Idiot. да снимаме. Cloak engage. На метало пуснато. Ох, тия тъпиви са, не ме ви виждат. Пред тях стоя. Здрасти! Оп, извинявай, станах невидимка. Просто на големия нещастик, за да ме пусне. Майко ти... Боже, това тука... Какво става тук? Тия ме... надупци. О! Хеликоптер, уил! Вие идете с хеликоптер? Май не знаете кой е Пропет. Аз съм Бога, аз съм... Добре, този сървър кой беше са? Вие... Искър значи Вие едно се мислите за по-добри от мен? You think you are the better Prophet? You will този сървър see даже не now. всичко... You will see now. Кой ще... Има Survival, има Games, има Exit. Ми дай страната сървър и влизай и пращам нашата дискусия. Шак И после влезеш там, пишеш си паса и натискаш на омага, какъв енчант има кирката. Infinity, баце, майка. Tell me again, you are the better. В момента си в този сървър. О, аз съм за Survival Day. Кито им. Kit, няма такава команда Kit. И ето оставаше ларпове да няма. Има Kit PvP. Мяра без китове ще сме. Ако иде на Warp Survival. Само че малко лагва. Kit и аз сега на Warp Survival като напиша Kit. О, има бе! Kit Tools и Kit User. Kit Ashki Tools. Здрасти! Коя ли? Това са нашите любими китове. Kit Tools е любимия ни кит. О, Kit User е по-готин. За кой Kit User? Верижда броня с Enchant Protection 1, Iron Sword с Enchant Sharpness 1, 20 опечени пържоли и 25 Golden Apple. Те аз ще става Golden Apple само. Гати, убих всичките. Ще сложа бронята. Убих всичките, дори нямах затруднения. Аре, Декстър, идваш ли? О, къде е това се? Чакай, това е тук е на пост. Майко, ама сървъра са много хора.
И тук на спална още. Ти си отби, майко. Майко Декстър, имам лоша новина, да няма да хареса. Каква е тя? Какво правиш? Какво? Става лошо. Ара, повържи, Декстър. Invisible mode. Декстър, някога ще влезнеш ли в сървъра? Това е нищо. Да чеш на ръчки са. Hello friends, this is ma... Дарк се отидо, сега не снима ли? Те сега снимам. Ма сега ли почнем да снимаш? Да! Не умирай, не Аз умирай. мислех, че отдавна си Don't почвам. die, don't die. Ара бе, Дексторе! Добре, Това? Той ти, Олива, всяко ще стане. Kick! Power kick! И още една пустотия направих. Забай да сложа друго нещо да стоят. чакай, аз ще намеря на сървър, защото е много пълен. И има много хора. Ганяка, 6 човека. Ох, you know! Детат. Ти влез дале, бе? Аз ли? Ото къде пратих. Не. О, you shooting. Ще влезеш и сега около ти прата един. Така. И сега... О, бати готиня кит, пускате. Майко, то сървър е за премиум обаче. Как знаеш? Защото не ми иска регистър. О, фък, нито е... О, бък! Дари, видях бък! Един ми се... моли. О, кирката, ако кирката е чак. Get up! Боце! Те излазна без кирка. Unbreaking 50. Fortune 15. О, фък. Efficiency 15. То сървър is the best, е. War. Сега, now. Вау, What the hell? О, бе. Марко, я сама ще се намери тук някакви дайманти готово. Съня тази чирка е. Started. Некои са ми засечели 20 минути. Не. Сега тям да ям. О, майко. The video should be maybe at 20 minutes, I will see. Oh, you know I will be on the original. Ми окей, аз снимам на дропър. This is draft 2. Saw him go down in the freeway collapse. Confirmed. Prophet is still heading north on Ай. Okay, I wanted to see my... I wanted to get... stealth engage. Добре де, защо винаги майка ми се сменя на български без да направя нищо? Ако така си го настроил, разбира се. Не съм! Казах ако. Аз казах, че не съм. Ясно. Hey, you know, I will try something. Here is the enemy, I will... Oh no. Две го видяхме, че сега първо ще снимна да дропър едно. Така, само да видя къде е това. Да, арестна мапа. Че е без... да дропър. Ето го. Тук приключих. Сейф, това го търкам. Ти... Добре. Oh, wait, No, you don't. Hey, don't read you. This here, that. Слагам ти. И са, аз и са почвам да снимай. Okay. Аз съм с Optifine, защото с Optifine по-лесно са правят нещата на дропър. Какво е Optifine? Пак се питам. Ти не знаеш какво това е. Ето, докато натиснеш на бутончето, ти го приближава. 3, 2... О, досетих се какво е. Wait to Ей, сега почвам. Okay. И здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Hello. Spider Prots.
И това е моя първи епизод. С мен са Dark Side Декстър Иванов. Декстър, който може би си ляга. Но... Браво, видеоклип! Какво ще си лягам и как ще ходя? Ще яде. Чакайте, ще се обърка. Ай, Ние си играем да дропър едно. Тук що смених папката на синглплеера, на който го играх. Просто майка му да е бъде много по-надолу. Ето го, намери го и да го стартираме. Нека започнем. Играл съм го по принцип. Браво, видеоклип! Папа, лагна. Чайте сега, че съм много по-късно отворил много неща, които могат да лагват. Гарената ми е безполезна, хамачето ми е безполезно, демтуса ми е безполезен. Какво сте? Нищо. Демтуса не е безполезен, он трябва да се работи. За сега не ми трябва. Ама но нищо не ти пречи, честно да кажем. Cloud Soft. Браво, видеоклип! I'm creating a video on Crysis. Бях. Значи с Optifine, майка му. Значи Optifine разбрах, че ми е променял Cloud за Cloud-а. Но сега не мога да го правя. Ама газ имам да ям. Да ям. И нека минаваме. Сейф спаун. Първи ниво. Мадност. О, сетих се. Аре, марш ма, свиньо. О, ти ще паш с мене ли бе? Ама, така свиня си измъкна. И ще падна ли водата сега? Не. Първия фен на лице. Ое, татанка и форгет. Да, свиня, как се бъгна от бутоните, сега от табелата се бъгна. Минали сега и готово. Твой дайте. Да, що зато. Това е, да дропър едно. Умряхме. Да дропър едно. Нека си ста диаманта Enter честа, Set Spawn. Втори ниво. Фол. Майко се тих, какво беше това. И готово. Един фейл на първото направих и сега на второто. Очаквайте да снимем на Dropper 2. Млекото в килото му е 1 лев. Млекото в килото му е 1 лев в магазина. Другото ниво и към мидъл. Мидъл. Айо да стой. Ако беше мидъл, значи друго. Виждането на Dropper Optifine помага, аз всъщност заради него сега оцелявам в момента. Що е много полезно, повярвайте. Виждате, Optifine и 32 чънка са най-полезните неща на Dropper, майка, че фенах. Така, общо взето един фейл от първите 3 нива. Пази си го за едно от любимите ми нива в кавички, което е много гадно и троващо и го мраза и мисля, че това е то. Не, това е Карс. То лагна. Са лаг. Карс, аз се сетих тази простотика, какво беше? Леле, майко! Тази синя вълна, видяхте сами, че ма тропва абсолютно тотално. Това път няма ни се свържа. И готово. И много камени, и пак мина. Аз знам къде е. You don't see me, you don't see me. You will not see me. Не мога. Дейървото за етика, ама я. Тестът ниво. Майн. Наближаваме до моето най-любимо ниво. Това го минам. Много лесно мина сега до Dropper. Пак го минах. Къде беше? I will cover here. Да, че го върна английски. Да, право видеоклип. I creating a video. Иначе ако не правиш видеоклип, ще да говори на български. Че в принцип той е българин.
Ама ми се иска да съм американец Where are you, man? и англичанин. Той обижда България. Не се сабскрайбвайте за Dark Steel. Базикам се. Ама аз съм на английски, това ви някой много редко. Мога да срещу с българин да се сабскрайбне за англичанин. И да, това са много редко. Не, много редко. Емили, Често става това. Абе, няма ли си това за малко? Например не за може Марк. сега. О, майко. Това ми е най-гадното ниво. Мисля, че беше това картейн. О, не. Това даже много лесно. И пак го минах. Fuck you. Те са леси сега тези нива. А после ще стигне до едно мое в кавички много добро, много готино ниво. Което го абсолютно го ненавиждам. Което не знам кой прави да дропа, ама онова ниво, на което сега... Сега са ето го. Ето го моето любимо ниво. От поти кръв. Го виждаме. Първото, второто, третото. И ето това. И четвъртото и не мога да го мина. И че давайте. Така. Да. И фейл. Fuck, I mean? За първи фейл. No. Няма абсолютно никакъв шанс това да го мина. И ето! Сами вижте какво ми трябва да... какво ми се налага да правя. Майка ти. И ето! Как майка му е? Дали сега не разбирам единствено хиксъм на... Oh, here! Когато дам на ейте тая, просто че то не ми дава да... Как така? Нема дай. Да, не знам. Oh, here. Значи трябва да съм на ейте това, но то не... Чакайте, аз ще питам нещо сега. Ще питам нещо, ако стане. Да, ама да стана. What is? Абсолютно нищо не правя на този дропър. Майка ти дърбо! For what to press V? О, добре! О, майко, да го минавам, край! I can't Разбрах do кой it. му... Разбрах как го мина. Let's do it on my way. Кое? Не, Не, правилно клип и съм се с приятел, говориме. майка ти. Го 10 фейла. Седмо нивото с фейла. Лагна! Не! Защо лагна е? Two little people. Пак ми лагна. What time am Почва да... invisible? Почва ми сече някакво гадно и фейлнах, защото тръгна да ми сече нещо. Това ще ми свърли, Майнкрафт ще ми края. 0 FPS стигнах. Гах ти. Майнкрафта не крашна, аз съм фас. Get down! Точно това направи, де. Майнкрафта ми крашна. Аз вече не спирам. Абе, тъй като тук низ. I'm... Че тук съм, крашна ми Майнкрафта и заради това сега почвам отново. Oh, wait! Майко! Hello, bitch! Майко! Заради не беше не зарадило. Where is him? I don't see him. И готово! За първ път, уважаеми зрители, това ниво го мина. Но това ниво ми беше изключително трудно. Така и нека да тръгваме на следващото ниво. Което е 8. There are too many. Това ниво какво се прави? What the fuck? О май гот, къде скочиха? О, лодките ли бе? Това не ми зареди просто, не ми бяха. Личинковете, вече го виждам. Kill them. И то. Майка ви да е в това. All units. Profit is heading north. Check point Echo 9er. Мали, ще трябва да направим точки, Емили. Ai, calor, mano. Vou falar que eu... Tudo que você quer.
Дай. Майкъл! I could win today. How you get here? Активно играка, да че ще снимаш. Аз ли? Да. Crysis 2. О. Знаеш фейла, но до 8 нива ще стане си фейла. Fuck. Бутона. How you shoot him first? Не мисля, че ще направя много фейла. Oh, I killed him. Да. Спаун. 2 стака голден ейпъл, кистански от ще взема и останалото не ви трябва. Бой слеп. В това ниво какво беше? Първото беше тук. Да. Първото и второто ги прави. Третото после не виждам къде... сетих си да беше третото. Третото е много пребава. Вече играл съм го. Бой слеп. Майко! Ето доста нападен. Което е готово. Kill him. Сега тия... Boom. You will die. Oh, fuck up. Here is hard. 2 tanks are attacking me. Wait. Two tanks are attacking me. You are need to defeat them both. With no help. I think the more hard mission is that. And I see if you want, I can't do it when I do it alone. When I not record it, I wait, I say Аз нямам щас. Съвместно ще чакам тази episodes, I wait, and here was my card. не закара да дропър, може да направи по-малко фейлове по Shortify. Охарито и го! Да изключим телефона. Can I? No. Hello? Don't touch me! Don't shoot me! О май гол! О! Моя хока. Вие скоро вижте не скочихме. Тук някъде... Бум, бум, бум! Да. Майко ти бива. Колко трябва? Oh, I see. Ammo. No, just this grenade. I don't use grenades. Да, сега спръгих си филата на много. Ай. Абсолютно не знам какво I трябва. forget about. Понатам да. Die. Какво са това? For ammo. Аз стои стол, среда. Oh, I think this is for now. On a mission I will do. And if you like the video, subscribe and No leave a subscribe. like. No subscribe with Darkstale. Help me. And goodbye. No subscribe with Darkstale. Mukni.